Имам удоволствието да открия началото на годината с една изложба, която е наистина много колекционерски настроена и насочена по-точно, тъй като умишлено тя се и нарича от колекции за колекционери. От наши колекционери са подбрани много прецизно автори, които смятаме, че са значими за един период от нашето изкуство, края на миналия век, началото на този. Имената са много значими и всъщност отразяват така най-обстойно този период от българското изкуство. Включени са автори като Атанас Пацев, един автор, който през годините много рядко е показван. В момента има негова много хубава самостоятелна изложба в Софийска градска галерия. Тук са представени няколко негови неща, които са съвсем представителни наистина за автора. Автори като Йордан Кацамунски, Светлин Русев, Найден Петков. Автори, с които през годините сме работили много успешно, това са Елза Гоева и Владо Гоев. Олга Вълнарова. За пръв път представяме скулптура на Борис Гондов, един автор, който много харесвам и който много добре се вписва в тази плеяда от артисти. До кога ще остане изложбата? Изложбата ще остане до 25 януари. Всички биха могли да се насладят на едни от най-хубавите картини. Това са вече много.